Имаше коса, която се къдри след всеки дъжд или влага. С B-Technique Freeze Blocker спрей няма нужда да се притесняваш. Този революционен спрей предлага дългосрочна защита от къдрене и топлина. Благодарение на растителния протеин и гликоловата киселина, косата ти ще бъде гладка, хидратирана и блестяща за дни, без да я отежнява. Независимо от времето, с него косата ти ще е защитена от влага и вятър, оставяйки я без кадрици и хвърчащи кичури. Този иновативен спрей не само че предотвратява къдренето, но и защитава косата ти от термична обработка и UV лъчи. Той създава невидима бариера, която отблъсква влагата и други външни фактори, запазвайки косата ти перфектно оформена за дни. Само с няколко впръсквания върху измита и подсушена коса можеш да се насладиш на безупречно оформени кичури, без хвърчащи косми или къдрене, независимо от времето навън. B-Technique Freeze Blocker спрей за коса, която изглежда перфектно всеки ден. Пробвай го още сега и се убеди сама.